има ли разлика в колата между Формула 2 и Формула 1 и каква е? Това винаги, да, така, да, има съществена разлика между колите във Формула 1 и Формула 2, както в технологично отношение, така и в правилата, които се състезават. Технология и инженерия. Формула 1 напълно индивидуално. Не мога да става рами К2 производство. Двигател във Формула 1 1,6 литра V6 хибрид около 1000 коня. Конски сили, т.е. 3,4 литра V6 атмосферен около 620 конски сили. Индивидуална напреднала, еднаква и опростена. Шанси. Различно за всеки отбор и еднакво талара, гуми. Така, да, тук да. Подвижно крилосъздателен формат. F1 провежда едно състезание на уикенд с изключение на спринтите. F2 има две състезания спринт и основно в F2 няма боксови битки, като в F1. Пит стоповете са ограничени. Да, това е ясно. Цел на Формула 2. В Формула 2 е развитие на млади пилоти, които искат да стигнат до Формула 1. Почти всички съвременни Формула 1 пилоти са минали през Формула 2 или GP2, по-старата версия на Формула 2. Брат, стига спами, хоснам го, казах. Заключение. F1 е върхът на моторния спорт, най-бързата, най-сложната и най-скъпата категория. F2 е като висшата лига за млади пилоти, еднакви коли, така че да изпъкне талантът. Ако искаш, мога да ти кажа и визуални сравнения между двете коли. Искам да ми кажеш като топ спид. Така, Формула 2 развива от 320 до 330 км, а Формула 1 развива от 360 до 370 км в час. Damn! Това е скандално, чат.